тази сутрин получавам писмо от един мой зрител, който ме пита как разбираш докъде можеш да натиснеш мотора и докъде можеш да легнеш. Вика, не съм моторист, нямам книжка, нямам категория. Карал съм като младеж някакви моторетки на село, ама ясно, като го натиснеш повече и изпусне, значи разбираш докъде е бил лимита. Ама как разбираш преди това? Да, ми стана много забавен този въпрос. Трябва да превключва скоростите на автомобила и той вика, ами не мога да ти го обясня, след време като караш ще разбереш. И то горе да сега е същата работа. Как да му кажа, кога, как прецелям да вляза в вулонто? Няма някакво писано правило? Е, нещо, той има определени правила. Примерно, гледаш асфалта, доколко е излъскан, износен, напукан. Отделно аз време на време си правя тестове, примерно на излизането на някой завой, като му подам повече газ и предницата вземе да играе, значи настилката не е добра. Не предницата, задницата. Някакви е такива работи. Ама като цяло наистина няма. Отговора е не знаеш. Ти не знаеш къде е лимит. Караш без да знаеш къде е лимита, гледаш да се вместиш в него, защото като разбереш къде е бил, вече е късно. И с течение на времето установяваш и го разширяваш. Иначе другото, което ми писа и ми стана много интересно и затова подхванах тази тема. Човека няма мотоциклет, няма категория, ама явно се интересува от тази тематика, защото ми реферира и няколко от моите видеа. В това си казал това, в онова си казал онова. И дори бил си купил книгата Total Control и я прочел цялата. Каза, че много му е харесало. Викаме, не моторист. Тази книга може да помогне много, примерно на тези, които карат картинг за трактори, за влизане на завой, за стъпление като цяло, за управление на такова. Така е, така е, да. Да. А много силно ми впечатление ми направи човек, който не кара мотоциклет, си е взел тази книга, а много мотористи, които не хаят и откриват всъщност тия техники на проба грешка, като излязат на някой планински път. Научил съм се от практиката. Аз откакто имам вече прочетал два пъти и препоръчах на два приятели и тия прочетаха и всички са много доволни. То ползата е действително да я прочетеш, защото разбиране. Да, да четеш с разбиране.